Сега, в територията на пазарите трябва да кажем, Влади, че има две интересни новини. Първо, че Централната банка на Япония започва по примера на Федералния резерв и до някаква степен на Европейската Централна банка неограничени количествени облекчения, за да подпомогне на икономиката, да видим дали ще излезе вярна сметката. И втората новина, която вероятно ще коментираме утре, е, че еврофинансовите министри разрешиха 11 държави от Европа да прилагат данъка върху финансовите транзакции. С едно изречение, коментар на двете новини, можеш ли да направиш, докато чакаме да се включи сигурност, госпожа Поп Тодорова? Темата, свързана с Япония, е изключително широка. Лично за мен Япония е бащата на количествените улеснения, тъй като Японската Централна банка е изсипала изключително огромно количество и продължава да изсипва. При нулева лихва, нали? Това трябва да го кажем. При много ниски, ниски лихвени равнища. Изключително тежка е борбата, свързана с икономическия застой в Япония, но лично според мен, погледнем ли данните, свързани с публичния дълг в Япония, наистина става въпрос за едно стряскащи нива на дълг спрямо брутен вътрешен продукт, който с една продължаваща политика в никакъв случай няма да заздрави в дългосрочен план икономиката. Все пак дигнаха се таргетите за инфлацията, за така наречената стокова инфлация до 2% и за тези неограничени количества или така наречения малко смехотворно, нали, с отворен край количествени облекчения от 2014 година. Лично според мен отново ще кажа, както сме коментирали многократно в студиото, че с монетарни стимули няма как да се решат фискални проблеми и които за съжаление са изключително хронични. Добре, Влади, давай сега пазарите в много компресиран вид. Отправяме поглед към Западна Европа. Какво се случи на капиталовите пазари там? За съжаление, наблюдахме нисходяща тенденция, въпреки че основните борсови индикатори не загубиха сериозна стойност. Минус 0,36% за Eurostoxx 50, както виждате, много скромна загуба за британския FTSE 100. В Германия основният DAX с понижение от 0,68%. Оттам дойдоха най-важните данни, свързани с U-индексите на економическите очаквания и на текущите условия за месец януари, както за Германия, така и за еврозоната. Те излязоха с доста положителни резултати. Като цяло обаче, може би така най-коментираната тема бе свързана с Deutsche Bank. Книжата загубиха 1,7% от пазарната си капитализация във Франкфурт и към момента губят 1,9% на Уолл Стрийт. Това се причинява най-вече от така слуховете, че се очакват по-притеснителни печалби, т.е. по-притеснителен така резултати, свързани с финансовия резултат на Deutsche Bank. От Америка може да споменем основната макроекономическа статистика, свързана с продажбите на съществуващи домове, които за съжаление излязоха с доста негативен привкус на 4 950 000 при прогноза за ръст до 5 милиона и 100 000. Разбира се, продажбите на съществуващи домове е от ключовите теми, свързана с устойчивостта и възстановяването на американската икономика, една от ахилесовите пети, заедно с трудовия пазар. И завършваме с Apple. Утре очакваме нетния резултат на компанията, който обаче се очаква да се свие с 2% според анализаторите. Според тях продажбите на компанията ще скочат с 18%, което обаче е най-бавният им ръст от 2009 година насам. Това беше всичко по-важно от пазарите за днес.